Така, навигацията показвам този адрес, който е за Испания. Въвеждам този адрес, който е за Испания, за разтоварване. След това въвеждам като пример посока, която е към Барселона. Ще въведем ето този адрес. Примерно ще минавам за Испания през Перпинган. Сега ще добавя първо адресът за разтоварване и ще добавя примерно, че през този град трябва да премина. Как се случват нещата? Въвеждам тези координати 41, така, тук ги въвеждам. Така. Надявам се да се вижда. Още координати. Така. Въвеждам координати 41.670 300. Отдолу въвеждам 1.849 764. Отиваме отдолу. Отиди. Тук е налесно, забелязвате налесно. Така. Преизчислява маршрута. Отиди. Така. Както виждате, отиваме на обзор. Ето къде трябва да стигнем. Тук ще разтоварвам. И сега ще въведем един междинен град, който примерно ни е задал диспонентът. Отиваме на карта. Така. Казах ми, че ще минаваме през Перпинган. Как се чете това? Перпинган. Така. Отиваме тук. Чакай да видим дали се вижда. Отиваме тук. След това отиваме на лупата. Отиваме на намери адрес. Франция. Да. Това е Франция. Отдолу пишем буквичката П търса. Ето П. Ще минам през той излезе направо. Перпинган. Ето това търсим. Примерно това ни е дал диспонента. Отиваме на резултати. Ето, отиваме на резултати. Не, всъщност цъкаме тук. Франция, Перпинган. От тук минаваме. Избери населено място. Цъкаме тук. И сега то го дава в града. Обаче, ето къде ни минава нашия маршрут, магистралата. Натискаме плюсчето. Приближаваме тук. Още ще приближим. Цъкнем на пътят, откъдето ще минаваме. Цъкаме тук. Така, както виждате, от тук ще минем. Хубаво така да го забудем. Така, отивам на следващ. Междинна точка. Ето, пропусни. И какво се получава? Километрите пак са същите. Отиди. Ето тук не е разтоварне. Ето е междинната точка. Отиди. Така. Ето километрите са същите. Така. Правим един хубав обзор. Откъде ще минем? Ето. Тук се вижда прекрасно. Ето. И така по същият начин се въвеждат още градове. Значи пак показвам от тук. След отиваме на лупата. Намери адрес.
пишем вече следващият град, откъдето ще минаваме. Така, това е всичко.